Като лампа ще засветя, като пламък в света, като слънце ще изгрея аз в нощната тъма, като вятър ще повея, като люшнати листа, като вихър ще завея аз трицветни знамена, като вихър ще завея аз трицветни знамена. Бялото ще е за тебе, а зеленото за мен. В червено ще огрее залеза в този ден. Изгрева ще е в бяло и в златно ще блести, като морско огледало по зелените вълни. Планината ще поглежда тя към нас от върхове и ще влее в нас надежда, бяло в нашето сърце. И ще влее в нас надежда, бяло в нашето сърце.